Точно в 6 часа сутринта, по местно време, капитанът на свръхголям танкер за суров петрол, наречен Pacific Fortuna, дава заповед за преден ход. 330 метра стомана с двоен корпус тръгват на югоизток през Персийския залив. Обикновено отплаване. Или поне било обикновено, ако най-важната точка за световния петрол не беше затворена от държава, която току-що загуби война и реши въпреки това да я обяви за победа. Екипажът на мостика няма представа, че наблюдателна станция на революционната гвардия на Иран, разположена на остров Кешм, следи кораба още от товаренето му. Между Pacific Fortuna и открито море стоят 90 морски мили иранско крайбрежие. Без въоръжение, без охрана, тя вече навлиза в тях. От този момент аритметиката е проста и безмилостна. 90 морски мили покрай иранския бряг, при скорост 15 възела, значи 6 часа под дулата на иранските оръжия, метър по метър. Корабът навлиза в корабните коридори, официално наречени схема за разделяне на трафика. Звучи като нещо, за което съседска управа би написала гневно писмо, докато не разбереш, че точно това разделение пречи на два насрещни потока танкери да се удавят един в друг. Ако погледнем навигационната карта, ще разберем защо проливът Ормуз не дава мира на енергийните ръководители по света. На най-тясното си място проливът е широк едва 21 мили, но корабите не могат да ползват цялата тази ширина. Целият трафик е сбутан в два коридора, всеки широк само 2 мили, с още 2 мили празно пространство между тях. Влизащи в едната посока, излизащи в другата. Целият проход е едва 6 мили. Представете си да карате камион, дълъг колкото 3 футболни игрища, през двулентов тунел без банкет и без изходи. На камиона му трябват 15 минути само за да спре, а той пренася запалима течност. Това е обикновен преход на свръхтанкер през Ормуз в добър ден. Този ден не е добър. Танкерът навлиза все по-навътре в тесния проход и иранският бряг започва да заема цялото поле на видимост от дясната страна. Ако видим какво гледа екипажът в този момент, географията сама разказва всичко. Иран не пази врата към Персийския залив. Иран е самата врата. Двете стени, таванът и подът. Само остров Кешм се простира 120 км успоредно най-тясната част от пролива, а островите Ларак, Хормуз и спорният Абу Муса стоят направо в корабните коридори, всеки с гарнизон на революционната гвардия, радарни станции и брегови оръжия. Преди кризата през тук минаваха около 15 милиона барела суров петрол дневно, 20% от целия морски петролен трафик в света. В момента, ако флагът ти е приятелски настроен към американците, това число е 0 и 47 танкера стоят на котва в Оманския залив, защото никой не иска да минава през онова, в което се е превърнал проливът. Pacific Fortuna се готви да ги подмине всичките, движейки се в напълно грешна посока. Все едно нарочно да минеш нелегално границата посред нощ, на заден ход, с всички светлини на колата запалени, докато граничарят вече е вдигнал слушалката. А ето и частта, която прави задачата на Иран обидно лесна. Малката антена на мачтата на Pacific Fortuna е транспондер на автоматичната система за идентификация. Всеки търговски кораб по света е длъжен да я поддържа включена. Международното право го изисква. Това означава, че на всеки няколко секунди Pacific Fortuna излъчва собствената си точна позиция, скорост, курс и товарна честота, която може да чуе всеки. Целта е да се избягват сблъсъци между кораби, но същевременно означава, че всеки, който има приемник за $200, включително всяка наблюдателна станция на революционната гвардия по иранския бряг, може да следи кораба в реално време, без да си мръдне пръста. Законът задължава Pacific Fortuna сама да съобщава на противника, че наближава. Все едно да споделяш локацията си с бившата съпруга, само че бившата съпруга не разполага с корабни ракети. Поне се надяваме да не разполага. Екипажът на мостика улавя разговори по УКВ радиостанцията, гласове на фарси, идентификационни кодове на флота на революционната гвардия. Някой явно обсъжда именно Pacific Fortuna.
После радиото замлъква изведнъж и старши помощникът се вглежда в говорителя, сякаш той току-що е отправил заплаха. И не греше. Наблюдателят го вижда първ. Тъмен обект посока 010 на 400 метра пред тях, легнал ниско в изходящата лента. Може да е буря от рибарска лодка. Може да е нещо много по-лошо. От мостика на 20 метра над водата разликата не се вижда. А ще разбереш каква е тя, едва когато вече е твърде късно. Капитанът посяга към щурвала и застива. Не може да завие. Тук аритметиката става зловеща. Пасифик Фортуна носи 300 000 тона корпус и товар. При 15 възела разстоянието и за спиране е между 4 и 8 км. Това са 15 минути инерция напред, преди да застане на едно място. Радиусът и на завой е 4 км, а коридорът е широк само 2 мили. Не може да отбие, без да пресече насрещния трафик или иранските води. Управлението на такъв кораб е като да управляваш цял паркинг с надлъжни коли на магистрална скорост. Не заобикаляш. Задържаш курса и приемаш каквото стои пред теб, защото докато го видиш, вече си при него. Обектът се плъзга покрай десния борт на 200 метра. Никой на мостика не си поема въздух, докато остане зад тях. Онова, което е преминало покрай Пасифик Фортуна, почти сигурно е било мина модел Махам-3, иранска закотвена мина, привързана към морското дъно с стоманено въже и плаваща точно под повърхността с магнитни и акустични сензори, настроени за едно единствено нещо – тътенът и стоманения отпечатък на кораб от такъв размер. Представете си я като мишеловка на морското дъно, само че мишката тежи 300 000 тона и не може да смени посоката. Наблюдателят не знаеше какво точно е обектът. Просто усети, че не се движи като плаващ буклук. Пасифик Фортуна подминава още една тъмна форма във водата. Този път наблюдателят не съобщава нищо, просто гледа как се плъзга и издишва. Но онова, за което наистина трябва да се тревожи, не плава. Мина модел Мохам-7 лежи направо на морското дъно и се преструва на скала. Сонарът отскача от нея и не вижда нищо друго, освен морското дъно. Дори специализираните минни разузнавачи на американския флот се затрудняват с такива мини. Затова търговски танкер, въоръжен единствено с бинокъл, няма никакъв шанс. Някъде в Лондон застраховател на Lloyds точно е разлял чая си, а някаква таблица в компютъра му вече е почервняла. Целият иранският арсенал от мини се оценява между 5 и 6 хиляди бройки, далеч повече от всяка друга държава в региона. И ето какво прави разминирането почти невъзможно. Малки катери и рибарски лодки на революционната гвардия могат да носят по половин дузина мини всяка и да ги пускат, докато изглеждат като обикновен трафик. Рибарска лодка, която пуска мина, изглежда точно като рибарска лодка, която опъва мрежа. Всяка мина струва на Иран между 10 и 25 хиляди долара. Танкерът, срещу който е насочена, носи товар от 180 милиона долара суров петрол. Такава доходност би накарала всеки трейдър от Уол Стрит да напусне работата си и да се присъедини към революционната гвардия. Един единствен взрив под свръхтанкер може да разкъса двойния корпус и да излее 2 милиона барела в корабния коридор. Екологична катастрофа и запушалка с ширина 2 мили, която никой не може да помести седмици наред. Но по-важната част не е самият взрив. Мината дори не се налага да гръмне, за да свърши работата си. Преди кризата корабната индустрия гледаше на този маршрут, както човек гледа на своето сутрешно шофиране на работа. Досадно, безопасно, дори не заслужаващо мисъл. Застраховката срещу воен риск струваше нищожен дял от процента. След като Иран положи мините, Lloyds от Лондон погледна новата реалност и утрои премията само за една нощ. Главният механик се обажда от 4 долни палуби да пита за тази скъпа премия, а отговорът плава някъде под кила. Мината на морското дъно изпълнява задачата си без да се взрива
защото истинското оръжие не е самият взрив. Истинското оръжие е цената на самата възможност за него. Застрахователният брояч вече се качва, а Pacific Fortuna дори не е излязла от минното поле. Мините са заплаха, която екипажът не вижда. Онази, която тепърва ще видят, се движи с 52 възела. В 8:14 минути радарът на мостика улавя бързи контакти. Малки отражения, приближаващи се от иранския бряг, северно от остров Ларак. 5, после 8. 8, после 12. Всички се движат с 40 до 50 възела в курс на пресичане. При скорост 15 възела на Pacific Fortuna, катерите ще бъдат до нея за минути. Визуалното потвърждение идва бързо. Ниски корпуси, летящи напред, пръски от носовете. Иранските военноморски отличителни знаци, плющящи на вятъра. Оръжейни стойки на предната палуба. 8 катера се разгръщат около Pacific Fortuna, а първият пресича носа й на 200 метра. Достатъчно близо, за да се видят лицата на екипажа. Втори се движи паралелно на 30 метра, а моряк на борда снима с ръчна камера. Трети минава на висока скорост покрай левия борд и вдига вълна, която удря корпуса. На мостика вторият офицер грабва сателитния телефон, за да се свърже с управляващата компания Фатина. Боцманът снима от левото крило на мостика. Корабната компания изисква видеодокументация на всяка среща с революционната гвардия за застрахователния иск, който неизбежно ще последва. Наблюдателят тихо брои оръжейните стойки и се пита дали международното право, което капитанът се готви да цитира по радиото, наистина спира ракети. Радиостанцията пращи. Първо на фарси, после разчупен английски. Съд под флага на Маршаловите острови, навлизате в забранени води. Незабавно променете курса към Бандар Абас. Капитанът натиска бутона на радиото. Ръката му не е стабилна. Съд на революционната гвардия. Това е Pacific Fortuna, преминаваща през международни води по право на транзитен преход, запазвайки курс и скорост. Международното морско право звучи убедително на хартия. Звучи много по-малко убедително, когато 8 ракетни катера обикалят около кораба ти. А ето какво всъщност обикаля около тях. Ако разгледаме тези катери, това е бързото атакуващо съединение на военноморските сили на революционната гвардия и американските военни отдавна знаят колко опасно е то, защото сами загубиха военна игра срещу него. Гръбнакът на този флот е клас Пайкан, ракетен катер, дълъг 17 метра, тежащ 14 тона, въоръжен с противокорабни ракети Каусар и достатъчно бърз при 52 възела, за да покрие една морска миля за 68 секунди. Докато Pacific Fortuna покрива същото разстояние за 4 минути. Представете си глутница въоръжени водни скутери, обикаляща надуваемия ви басейн, докато вие стоите в средата с градински маркуч в ръка. Точно това е тактическото положение на Pacific Fortuna. Нейните защитни възможности се свеждат до радиото, камерите на телефоните и остро формулиран имейл до застрахователната компания. Зад катерите от клас Пайкан идват катамарани модел C-14, носещи противокорабни ракети C-704, а зад тях катери от клас Худонг, монтирали ракети Нур, иранска копия на китайската ракета C-802, с обсек между 120 и 170 км и бойна глава от 165 кг. А зад тях идват стотици малки въоръжени скутери, носещи картечници, гранатомети или взривни устройства за таран. Онова, което екипажът на Pacific Fortuna не знае, но командирът на революционната гвардия на водещия катер знае много добре, е, че Пентагонът вече е преживял урок за възможностите на тази актика на роене. И урокът е дошъл с цена от $250 милиона. Военната игра «Хилядолетно предизвикателство», най-скъпата военна симулация в историята, изправи държава подобие на Иран срещу американска ударна група с носач на самолети в Персийския залив. Пенсиониран 3-звезден генерал от морската пехота, Пол Ван Рипър, командваше иранската страна. Той изпратил вълни от бързи катери,
комбинирани с брегови ракети и взривни тарани съдове. Ван Рипър потопил 16 военни кораба за по-малко от 10 минути, включително самия носач. Пентагонът бил толкова стъписан, че рестартирал симулацията и предварително написал американска победа. Ван Рипър напуснал играта. Заявил пред журналисти, че от нея не е извлечен никакъв урок и че военна култура, неспособна сама да си постави честен изпит, не вещае нищо добро за бъдещето. Революционната гвардия обаче внимателно е следила всичко, дори когато Вашингтон не го е правил. От тогава теренират точно тези тактики в точно тези води, а катерите само стават по-бързи. На водещия катер командирът от революционната гвардия наблюдава как танкерът упорито държи курса. Проверява заповедите си – сплашване, документиране, доклад. Без стрелба. Катерите държат формацията още 6 минути, после се оттеглят към брега. Екипажът на мостика най-сетне издишва. Капитанът – не. Катерите бяха заплахата, която можеха да видят. Онази на брега не трябва да се и помръдне. Революционната гвардия все още не е изстреляла нито един куршум. Остров Кешм изпълва северния хоризонт. 120 км иранска територия, тичащи успоредно на корабния коридор, достатъчно близо, за да се разпознаят сгради на брега, комуникационни кули, превозни средства по крайбрежния път и конструкции издълбани в скалистия склон, които не приличат на къщи, защото не са. Капитанът не е напускал крилото на мостика от момента, в който катерите се оттеглиха. Картата показва 22 морски мили до изхода. При настоящата скорост, това означава около 90 минути покрай иранските скали, толкова близо от десния борт, че екипажът почти усеща мириса на дизел от крайбрежния път. Пасифик Фортуна подминава участък бряг, където сателитни снимки от предната седмица показвали следи от установки в пръста, камиони, изкарани от подсилени пещерни позиции, паркирани на върха на скалите и после отново скрити под земята. Онова, което тези камиони носят, е заплаха, която никой на борда не може нито да види предварително, нито да спре. Ракетата Нур, същото оръжие монтирано на бързите катери, които току-що се оттеглиха. Не се налага да е близо, за да удари. От брегова батерия, скрита в тези скали, тя лети при 9/10 от скоростта на звука и в последната фаза пада на 5 до 7 метра над водата, приблизително височината на кош за баскетбол над вълните. Изминава първите 100 км без да излъчва нито един сигнал. Инерциално навигиране. Нищо за прихващане, нищо за заглушаване. В последната фаза активира собствения си радарен търсач, изкрещявайки в тъмнината и слушайки за ехото на стоманен корпус. Докато това ехо се върне, ракетата вече е преминала последната линия на защита. Представете си я като торпедо с крила, което се промъква толкова ниско, че когато радарът на кораба най-накрая го засече на тази височина, ракетата остават секунди до удара. Обсегът стига между 120 и 170 км при модернизираните версии, което позволява установката да стои дълбоко навътре в брега, там където екипажът никога няма да види проблясъка на изстрела. По-голямият брат на Нур е ракетата Кадер, чийто обсег стига до между 200 и 300 км. Достатъчно да покрие целия пролив от една единствена батерия. Двете носят около 165 кг взрив и двете се изстрелват от подвижни установки, които се прибират обратно в пещерите си, преди някой да успее да проследи мястото на изстрела. Целият бряг е зареден пистолет, насочен към корабния коридор, а цевта не се вижда. А онова, което стои на подвижни установки по-навътре в сушата, е мястото, където аритметиката се разпада напълно. Ракетата Халиш Фарс, буквално Персийски залив на фарси, е иранска противокорабна балистична ракета, изградена на базата на платформата Фатех 110. Нур се плъзга ниско над вълните, на височина колкото баскетболен кош. Халиш Фарс прави точно обратното. Изкачва се на твърдогоривен двигател, достига голяма височина, после се спуска почти отвесно към целта при скорост между 3 и 5 пъти скоростта на звука. Бойната глава тежи 650 кг,
а електронно-оптичен търсач я насочва към движещи се кораби в последните секунди от полета. Нур може да ти даде 30 секунди предупреждение. Халиш Фарс пада отгоре с 5 пъти скоростта на звука. Времето за реакция е около 2 секунди, по-малко от времето, което ти отнема да пуснеш едно съобщение. Иран не си направил труд дори да иде дискретно име. Никакъв търговски съд по света не носи защита срещу нито едно от тези две оръжия. Удар в напълно натоварен свръхтанкер вероятно не би го потопил. Такива кораби са огромни и разделени на множество отделения, но не е и нужно да го потопи. Бойна глава плюс 2 милиона барела суров петрол се равнява на пожар. А горящ свръхтанкер в коридор с ширина 2 мили е физическа блокада, докато някой не измисли начин да премести 300 000 тона горящи развалини. Никой на този мостик не бе виждал толкова тесен коридор с толкова много насочени оръжия. Боцманът с 23 години в морето и повече преходи през Ормуз, отколкото може да преброи, казва, че никога не се е чувствало така преди. Застрахователните премии се качват още от мига, в който първата мина премина под кила. Дотук операционните разходи на Иран за целия този преход: един разузнавателен дрон, 8 катера и едно обаждане по радиостанцията. Наблюдателят съобщава за нов контакт. Нещо летящо, малко, бавно, кръжащо на 5000 фута. Дронът, кръжащ над Пасифик Фортуна, е ирански разузнавателен апарат модел Мохаджер и той е бил окото в небето при всяка атака на революционната гвардия срещу търговски кораби от началото на кризата, подавайки позиция, скорост и курс на всяка ракетна батерия и командир на катер в обсек. Неговият по-агресивен братовчет, дронът Шахед 136, е еднократен атакуващ дрон, летяща бойна глава с обсек от 2500 км, който струва около $20 000 за брой. Преди няколко години рояк от такива дронове извади наполовина от строя петролната инфраструктура на Саудитска Арабия, използвайки оръжия по-евтини от нов седан. Дрон за $20 000 срещу товар от $180 милиона суров петрол. Точно на тази асиметрия Иран е изградил цялата си стратегия и дронът над главата им е живо доказателство. Мохаджер прави още 2 обиколки и завива на север в мъглата. Не атакува, само каталогизира. Първият помощник го гледа как изчезва и промърморва, че поне доставките на жена му от онлайн магазина оставят нещо, когато летят над къщата. Капитанът не се смее. Някъде на остров Кешъм, брегова батерия току-що получи обновената позиция на Пасифик Фортуна. Оръжията са зареждани. Иран просто изчаква, за да реши дали изобщо ще му се наложи да ги използва. Остров Абу Муса минава на север, последният гарнизон на революционната гвардия преди откритото море. Екипажът на мостика го гледа да се плъзва покрай кораба в мълчание. Радарът е чист. УКВ радиостанцията мълчи за първи път от часове. Проливът се отваря към Оманския залив и брегът най-сетне се отдалечава. Капитанът заповядва промна на курса на югоизток към Фуджайра. 2 милиона барела непокътнати, 25 членове на екипажа непокътнати и не е избухнала нито една мина, не е изстреляна нито една ракета, не е стрелян нито един изстрел. Иран ги пусна да минат. През цялото това пътуване, мини, катери, ракети, дронове и цялата революционна гвардия, никой не натисна спусъка. Но застрахователната компания го натисна. Преди кризата, военният риск по този коридор струваше нищожен дял от процент, почти незабележима грешка в изчисленията. Днес той струва между 2 и 3%. За Пасифик Фортуна това означава няколко милиона долара само за един преход през коридор, който Иран току-що доказа, че контролира. А слуховете говорят, че Иран взема такса от около 2 милиона долара за онези, които предпочитат да заобиколят целият този кошмар. Всеки собственик на кораб по света вече държи калкулатора отворен. Оръжието всъщност никога не беше бойната глава. Оръжието беше аритметиката.
Целият този кошмарен преход съществува единствено, за да звучи $2 милиона като изгодна сделка. И таксата съществува точно за това, за да не се налага на Иран изобщо да задейства кошмара. Утре друг капитан ще се вгледа в картата пред пролива и ще посегне към същия калкулатор. 2 милиона е по-евтино от няколко милиона, а да платиш е по-безопасно, отколкото да се молиш. Интересно е да се запитаме кой от двамата постъпва по-разумно. Капитанът, който плаща таксата, за да опази екипажа си жив, или онзи, който отказва да финансира собствения си рекет и продължава напред с надеждата, че извадиш късмет. Но ето нещо, за което Иран се надява никой да не се вгледа внимателно. 60 морски мили южно от мястото, където Pacific Fortuna току-що си отдъхна, американска амфибийна група стои на позиция в Оманския залив. 3 военни кораба, 2000 морски пехотинци и достатъчно хеликоптери Seahawk, за да прочистят изходния коридор до чисто. Ударна група с носач на самолети обикаля Арабско море с авиационно крило, способно да извади от строя всяка брегова установка на остров Кешм, преди да допие втората си чаша кафе. Миноразузнавателната ескадра на 5-ти американски флот държи 4 специализирани мини-разузнавачи от клас Avenger, предварително разположени в Бахрейн, създадени точно за откриване и обезвреждане на онези оръжия, които Иран току-що положи на морското дъно. А застрахователните премии на американските ударни групи не се променят според близостта им до Иран. Иран изгради своя пропускателен пункт, но всеки ден, в който той работи, компании и собственици на танкери пренасочват маршрутите си покрай Добра надежда, добавяйки 14 дни и по $1 милион към всяко пътуване, само за да избегнат изцяло пролива. Влиянието на Иран се стопява с всеки кораб, който намери друг път. А въпросът, на който никой в Техеран не иска да отговори, е какво ще се случи в деня, когато Съединените щати решат просто да премахнат този пропускателен пункт завинаги.